Flash във Facebook. Каним ви да бъдете наши кумове на нашето сватбено тържество. Добре дошли, с удоволствие приемаме да бъдем ваши кумове. Браво! Да ме научите там, да? Така, уличкото! Да ви прочита защо избрахме вас. Личното послание към вас. Скъпи Джулия и Стефан, двама ви за кумове, знаете, избрахме, обичаме ви много, затова на вас се спряхме. Така че бъдете готови с официални тоалети да държите кумско слово в стройни куплети. Искаме речта на кума да е богата и с танци кръшни да блести кумата. Бъдете наши гости най-специални,
на мероприятията ритуални. Очакваме ви на 31.10.2025. С една дума, няма време за умуване. Готови ли сте за кумуване? Да влизаме вече. Много се чува. Абе, добре. Да отворя меморите ви съсечих. Чак той ще има човека. Аз да ги отворя. О, Илика, квартанче. Чакай да отиваме да поздравим кумовите. Здрави да Не трябваше хората май, а? Айде, куме, жив ли здрав? Жив ли здрав? Кумиче, Айде, няма ли влизаш, какво правите? заповядайте ли? Ние вас чакаме. Мерси, зайче. Ти направо като ленде носи, бе. Той е Целинко. Асенко. Елинко, аз ги бъркам. Че сте тук умували? Жули. Мерси. Аз съм от планово семейство. Ти от кое семейство? От планово семейство. Няма, аз ги Чакай, краката ми не са виждала. Ай, стига. Добре. Хелуинче. Хелуин дата 30. Георги, садай, си пък си нищо. Стоите така като... Садай, бе. Запрете, Гледай към камерата. Ма, Там, там. чакай, от тук отдолу трябва да... Отгоре, отдолу, на твоето Отгоре, там. отгоре, на точките, да? Камерата да гледам. Помисли пак дали ще им станеш кумови, ама. Давай, Мисля, подписвай. мисля, стана гейтана. изгоря, че изгоря, куме, изгоря. Иди. Кумицата си. Дай сега Ела си ни кумица. кумица. Кавалер. Иначе кавалер може да се Как му? Нежния полски. Айде, кумата и те. За какво трябва да гледаш към камерата? Ама искаме да му Какво, не моля му познаеш? Голяма филмачкина ти казвам. Сега си ти. Айде, сега. Аз трябва да стискам. Ти имаш маса с О, стоя тук. Защо стана сега? Няма нищо. Двамата да се личи. Брат, като си там отгоре? Като си там отгоре на дивана? Събуй сате. Взимам стола. Чакай, Любо. Любо. Ела тук, жена. Останете за тях. Така до нас, да. Останете за тях. Айде. Ето, Хубаво, мине. така стой, Любо, дръж. Дайте. Така стой. Гледай там. Чакай да... Елата взема. Е, достатъчно е. Не. Чакай малко, братлет. Ела пред чичо. Ела да... Чакай, Любо. Паче бързо да избяга, ма не му става работата. Човека може да ти Изгоря, изгоря. Не, изгоря. Направи някаква физиономия отгоре, бе. Добре. Айде. Заповядай, ти официално изгорях ти. Браво. Айде, давай, чека. Ами аз казвам да помисля, ама вече удари по-ми за късаме. Има ли такова за Айде, направи кума. Айде. Айде, на здраве. Живи и здраве, кумо. Дай да се направим, дай.
Батко, му трябва. Сега Антония направи нещо от Дай някой да снима. Много грозно си Трета част. Четвърта октава. Това е малкият къпса. Айде, вътре, му за телефон. Аз снимам много мощно човека. Айде, давай ти си. Айде. Сега ще планирам Чакайте малко, не хранете се. Дай. Това не е хубаво. Дай. Златки да пешим. Колко ми кръвнаша. Кристина Божанска от Ботевградска звяна. Не така. Здравейте, приятели! От името на оркестъра на поздравим най-големите, най-богатите, оркестър Капаса. Наши приятели, за валенците, една кавадан баба. Аз съм имам действията. Може да ми направиш? За баща ми или специален поздрав? Дай. За тебе. Поздрав за тебе.
Тя мълчи. Casa se vermini. Давайте, займайте ситуацію. Чекай, ти сьогодні. Он не може бути, он є там. A cena rápida, cena rápida. Onde eu ando, você não vai. Дай ему так. Право, Арсений, Опа, я это давай. Таня, eu acho que você comprou. Sai dessa parte, Tá. Beleza? Vai pra cima,